Ще има ли демонстрации на дрифт? Сега не. Утре? На този флайер, който си дадах, има всичките неща. Утре е 19 да. Иначе от 6 часа ще има в Младост. Мога да се регистрираш днес или утре и на 21 да спечелиш возене в самата кола, това което ще е на арена. Да, аз съм тук, няма съм... Да, и аз съм, но няма спечели.